Умът на едно дете изцелен. Един ден в Ню Йорк Бог ми говори да проведем служба, на която да се моля за болни деца. Няколко дни преди това една жена дойде при мен и каза: „Брат Шамбак, имам син, който е бавно развиващ се. При раждането му лекарите използваха инструменти, които повредиха главата му. Тя придоби ненормална форма. След като слушах проповедите ви в продължение на седмица, вярата ми се съживи. Синът ми не може нито да чете, нито да пише, но вярвам, че когато вие положите ръце на него, Бог ще извърши чудо и той ще бъде способен да чете и да пише“. Казах: „Вярваш ли в това?“ Тя каза: „Вярвам“. По време на службата за болни деца се молих за около 3000 деца, точно на Бродуей в Ню Йорк. Никога през живота си не бях виждал толкова много деца. Не знаех кое точно е детето на жената, но положих ръце на всяко едно от присъстващите. Това беше в петък вечерта. В понеделник жената се върна и аз разбрах, че нещо се е случило. Разпоредителите се опитваха да я накарат да мълчи, но аз казах: „Не се опитвайте да я задържите. Бог е направил нещо за нея и аз искам да го чуя“. Тя дойде отпред и сподели с присъстващите какво Бог направил за сина й. Учителите му винаги ми се обаждат по телефона и ми казват, че той е много палаво дете. В понеделник неговата учителка отново ми се обади и аз казах: „О, не, какво пак е направил?“ Тя каза: Не, този път поводът е добър. Нещо се е случило и искаме да знаем какво“. Аз казах: „За какво говорите? Какво се е случило на момчето ми?“ Тя каза: „Не знаем, затова ви се обаждаме. Знаете, че синът ви не може да чете и пише. Днес дадох тест на учениците си. Той взе молив и го направи. След като прегледах тестовете, се оказа, че той има 100%. Можете ли да си представите? Поставете се на мястото на тази учителка. Ако това бяха ваши ученици и вие виждате 100% успех на дете, което не може да пише, какво ще направите?“ Тя казала: „Седни, момче. Ще направиш този тест още един път, но на моето бюро“. Той отново набрал 100%. Учителката била толкова изумена, че го завела в кабинета на директора. Директорът му дал трети тест и той получил своите 100%. В този ден момчето получило повече проценти, отколкото аз съм получавал през целият си живот. Учителката казала: „Искаме да знаем къде сте го водили през уикенда“. Майката отвърнала: „Води го на съживление на Святия Дух“. И един Божий човек положи ръце върху него. Тя беше довела момчето със себе си на службата и го показа на всички. Погледнете тази чудесна глава. Бог дори смени нейната форма. Бог ще уважи вашата вяра. Ще направи това, което вие вярвате, че той ще направи. А тази жена вярваше, че Бог може. Аз се съгласих с нея. Ако двама се съгласят за нещо, то ще бъде. 6 години по-късно това семейство остана член на моята църква. Юношата завърши средното училище с отличие. Момченцето, което не можеше да чете и пише. Жената с отровния сладкиш. Проповядвах на Бродуей в Ню Йорк в продължение на 14 дълги седмици. Святия Дух слезе върху Бродуей. Докато бях там, цяла спиритистка църква беше освободена. Прогоних дявола от 2 членове на църквата. Те се върнаха в паството си и доведоха 8 други на моите събрания. Изгоних дявола и от тях. И те се върнаха и доведоха още 24. Накрая цялата спиритистка църква беше освободена. До този момент те се бяха занимавали с магия. Един ден, тъкмо излизах от театъра, в който провеждахме събранията,
когато една жена дойде към мен и каза: "Мразя те." "О," казах аз, "разпознавам гласа ти, дяволе. Аз също те мразя." Не говорих на жената, говорих на дявола в жената. Тя ме погледна и каза: "Ти ме унищожи." Аз казах: "Но аз дори не те познавам." Тя каза: "Държах хората в шепата си, но ти ги освободи. Моето име е..." И тя каза името си: "Мадам еди коя си." Аз казах: "Елате, мадам, ще прогоня дявола и от вас." Тя отстъпи назад. "Не ме докосвай", изпищя. "Аз те наблюдавам. Хората ти носят пасти и сладкиши на събранията ти." Аз казах: "Да, и аз всичките си ги изяждам." Тя каза: "Проповеднико, аз ще те спра. Ще изпека отровен сладкиш и ще го скрия между останалите." Аз казах: "Направи ми услуга. Служи му кокосов крем. Преди да изям каквото и да е, аз го освещавам. Имам силата на Святия Дух вътре в мен." Жената беше прекалено шашардисана, за да каже още нещо. Нямаше нужда. Беше изгубила. Марко 16 глава стих 18 казва: "Ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди." Говоря за силата на Святия Дух.